извърши нарушението. Вероятно става въпрос за стъжение. До гол не се стигна, но все пак Костадинов опитва нещо различно, опитва да проявява креативност. Стилян Николов. Няма футболист в средата на терена, който да поиска топката. Сега това направи Дженкин, след това демонстрира. Рос Дженкинс. В мачовете между Пирин и Славия, тук на стадион Христо Ботев през миналия сезон. И двете срещи между Пирин На домакините. Сандев, без затворен от Домовчийски, все пак успя да комбинира със свой съотборник и сега топката е пратена на левия фланг. Дженкинс разтегля играта към Благов. Още веднъж англичания. Грозданов. бе поставен наистина в много трудна ситуация днес. Иван Цветков продължава да се забавлява, пък и грешката не бе планирана. Така или иначе е факт, че Пирин не се възползва от това статично положение. Така Романов или Новорачев, например. Не случайно споменавам тях двамата, защото много малко. Много Тренинов. Чиста игра на Попев срещу Дилгеров. Иван Цветков. Ще е хубаво, ако той успее да ознаменува своя матч с гол. Прикосновението помежду им. Рос Дженкинс изчиства. След това и Хашев не можа да продължи. Пак Дженкинс. За нападател, за да се появи друг такъв. Добър завършващ удар от Хейки Фуетива в 17-та. Ето сега обаче зоната на... И нещо, което едва ли ще повлияе при евентуално решение за треньорска смяна. Добра игра на Дженкинс. Пред Костов. Огнянов. Отново Йорданов. Орачев. Много агресивен подход от страна на Пирин и Нефтохимик не може да намери отговор на него. Сблъсък между Ангел Грънчов и Рос Дженкинс. В случая указанията бяха към Живко Петков, който... Попев. Иван Цветков. Йорданов се извиси над всички изчисти, а сега Георги Вълчев се опитва да даде тон за контратака. Атаките на своя съперник в половината си и да изчаква търпеливо своя шанс. Костадинов. Кифуети загуби от Рос Дженкинс. Озунов. Рос Дженкинс. Башлиев към Костов. Той чудесно с едно докосване за Дженкинс. Твърде много се забави Рос Дженкинс. За бъдещето на Мариан Огнянов. Предполагам, че повечето от вас са запознати. А иначе след корнера нищо съществено пред вратата на Костов. Мариан Огнянов много вероятно да премине себе си. Ето го отново. На липсата на енергия Иван Цветков със своя опит да се съхрани в дадени моменти. Благов. Топката е за Рос Дженкинс. Разиграват усърдно домакините. Башлиев. Началото на сезона за Станислав Костов. Нека ви припомня, между другото, че Успя да я овладее.
Стилян Николов изпраща топката в центъра. Дженкинс влиза на двойно подаване. С Даниел Младенов. И той няма възможност да изиграе пълни 90 минути на фона на това, че дълго време лекуваше контузия. Около месец той отсъстваше от терените. Първоначално диагнозата Дженкинс, притиснат от двама футболисти, демонстрира, че разполага със страхотна физика. Георги Вълчев го блокира добре с тяло. Иначе доста висок е Рос Дженкинс. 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 Кирил Грозданов ще е следващия, който ще влезе в игра. Ще видим на място. Дженкинс. Лошо, нали? Как си му личи? Добре. Грешен пас на Лазар Марин. И веднага може да се осъществи контратака в зоната на Марин. Подаване. На 37 години Иван Цветков продължава да бъде футболист, който може да направи разлика във всеки. Седмия гол от началото на сезона за Рахавики Фуети означава, че това е пети пореден матч, в който Локомотив Горна Оряховица се разписва за шампионат. А всичко това се случва след назначението на Алекс. 1-1 тогава. Така че успяха поне орлетата да не загубят. Нито един негов съотборник обаче не знае какво може да очаква от своя съперник до тук. Затова сега грешка на Каравелов. Футболисти застанаха срещу него в опит да го блокират, направиха го. И отново Башлиев. Дженкинс, доста по-активен. Футболисти смени фронта на нападението. Костов върна към Дженкинс. Иван Цветков. Ще се измъкне ли тук Цветков? Романов загуби. Добра работа. Продължава като на шега Иван Цветков да се разхожда между футболистите на Нефтохимик. Нито един от тях не успя да му противодейства. Романтиката често е на терена, когато и Иван Цветков е там. Попев, Костадинов, Рос Дженкинс. Той моментално сътворен от двама футболисти на Локомотив Горна Оряховица, комбинира с Башлиев. Добре, Башлиев. Стартовете 11 на гостите. Марио Кирев се завръща на вратата на Славия. Първи матч за него през новата година. За последно той игра в края на ноември. Четирима са футболистите пред Кирев. Това са Георги Пашов, Стефан Велков, Александър Бранеков и Абу Томар. Четирима са и Сега Пирин може да контратакува, ако разбира се Башлиев подаде по-бързо. Отново. Пак Рос Дженкинс. Пирин разписа се при победата с 3-1 в Бургас. Ще покаже това с табелата си. Башлиев е на път да загуби. Останете ми. Попев към Дженкинс.
Добре бе отклонена топката към Дженкинс. Сега си е между двамата. Все пак тъч за Пирин. Дженкинс. Тук в матча нападенията на домакините приключват някъде около наказателното поле на Янко Георгиев. На няколко метра пред него нямат достатъчно идеи, нямат самочувствие футболистите на Милен Радоканов в последната фаза на атаката. Така бе и срещу Ботев. Дански чисти. Атаката на Пирин продължава. Дженкинс. Попев. Отново Роуз Дженкинс. В 16-ти на финалната фаза, след това на 8-ми на финал канарчетата се справиха с Нефтохимик. Категорична победа с 3-0. Разбира се, тук е момента да кажем, че